Здравейте! Започвам и с същественото боядисване. За целта ни е необходима пластмасова купа и четка, с която ще разбъркаме боята. Ето я и нея в номер 865. За първи път я използвам, но реално останах доста доволна и поръчах отново от нея. Използвам половината боя, тъй като моята коса е доста рядка и въпреки дължината, половината ми е напълно достатъчна. Смесих я с същото количество от емулзията. Имам в наличност 6%, но мисля, че и 3% са подходящи за толкова светли бои. След като добре разбърках, ето и консистенция, която получих, и след това започнах да нанасям. Винаги започвам с нанасянето най-първо отпред и след това започвам да разресвам и да нанасям навътре. Общо взето се тая как ще го направите. Важното е да е навсякъде. За нанасянето отзад винаги е приключение и го правя я насляпо, но нанасям така щедро количество и когато съм нанесла в всичките корени, с ръкавиците правя лек масаж на главата, за да мога допълнително да разнеса от боята. След като съм нанесла цялата боя, започвам да разресвам по дължините с доста едър гребен. След това навивам косата и изчаквам от 30 до 40 минути. Измивам обилно, 2 пъти с шампуан минимум и ето го и готовият резултат. Има блясък, навсякъде се е нанесла боята и ми се стори, че е много добре. Поръчала съм си отново.